Слава да бъдем името ти, Господи, благодарим ти, че ни подаряваш и тази вечер, че ни събра на вечерна молитва. Моля ви те, чуй нашите немощни молитви. Ето ти, Господи, ти ни предупредил, ако поискате нещо от Отца в Мое име, ще ви бъде даден. И ние те молим, Отче Святи, да пратиш Духа си върху нас, да ни ръководи с Духа си, да ни изпълва с силата на Святия Дух, да ни укрепиш духовно, да се доближим по-близко до Тебе, да ни дадеш утвърда увереност, че имената ни са записани на небесата. Господи на силите, слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, Душе Святи, че ни изобличаваш, поправаш, насърчаваш и царяваш в името Божие. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройца, един Бог в три лица. Молиме Те да ни дадеш благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене, благодат за слушане и най-вече благодат за изпълнение на Божието Слово, за да не бъдеме забравливи слушатели, а внимателни изпълнители на заповедта и на Словото Ти, за да имаме добър успех, където и как да отидем. Слава да бъде името Ти! Благослови подобни събрания тази вечер, в този град и в целия свят, където се отваря Божието Слово, Светата Библия и се четат стихове от Божието Слово, думи на вечен живот. Нека тия думи на всяко място да бъдат помазание, да докосват сърцата. Молиме Те за нашия народ, да опазиш народа ни, да благослови страната ни и народа ни. Молиме Те също така да ни дадеш и управници, вярващи, смирени, такива каквито Ти можеш да ги намериш и да ги издигнеш, за да станат канали за благословение на България. Защото народа ни е обезверен и отчаян. Господи, Ти знаеш истината, Ти знаеш всичко. Ето, гледаме какво става по целия свят, наводнения, бури, торнада, избиват хора, къщи, цели градове са съсипани. Ние те молим да опазиш и нашата малка страна от природни бедствия, от катастрофални земетресения и катастрофални наводнения. Господи, опази нашите сънародници, които са по целия свят, където и да се намират те. Благослови брат Валерий и целият му дом и тримата му синове в Германия. Благослови брат Никола и двамата му синове и снахи и внуци и съпругата му в Чехия. Благослови Хавина в Англия, майка и баща и баба и дядо, и които тя ми пише, че са повярвали. Господи, спасявай цели домове. Тие, които са отишли там, Господи, да намерят Тебе, да видят, че хората по целия свят вярват, надяват се, уповават на Тебе. Господи, благослови и нашите роднини по плод, които не Те познават. Привлечи ги към себе си да Те познаят и нас ни употреби да занесем благовестието до домовете им. Господи, помилвай ни, благослови и нашите болни, страдащи. Сестри и братя, молиме Те, Господи, за сестра Антония, подари спасително покаяние, за да бъде освободена и царена. Благослови сестра Розалия и цари колената и смири се за дъщеря й. Кристина, Господи, освободи от този нечист дух. Дай ни видение и откровение за този човек, ангел, обладан от бесове, който е решил да си поживее в Дания и се е върнал тук обладан, измъчван още от тая земя, от бесовете и дяволите. Ние те молиме да даде спасително покаяние на целия му дом, за да подейства души Святия Дух. Ние те молиме също за такива хора, да ни даваш откровения, да бъдат разкрити греховете, за да бъдат изповядани и оставени, за да може да бъдат освободени, развързани и царени. Молиме те за Кристина и Емилия, Господи, за Теменушка и Николай, това измъчено семейство, благослови ги тия деца, Господи, тия момичета, освободи ги от бесовете
Господи, смили се, брат Георгиев, и за Теменушка, и за Петя. Господи, докосни душата й, докосни душичката на Петя, Господи. Ти си мощен и силен, ти променя сърца и вътрешности. Господи, слава да бъде името. Не знаеме тази жена от Златоград. Не ни се обадиха какво се е случило, болна от рак. Молим те, Господи, ако родителите или роднините имат надежда и вяра и не се обадат, ние сме задължени да се молим за нея. Подари и покаяние, за да бъде спасена душата й. Господи, помилвай ни, с нас и в нас остани и опази християните в България от фалшиви учители, от хора, които проповядват изопачено слово, които прибавят, които отнемат от словото ти, разкривай ги, изобличавай ги, за да не нанасят повреди, особено на най-малките, на ново повярваните, понеже си ни предупреждни отче. Който съблазни едно от тия най-малките, които вярват в Тебе, по-добре е да вързват воденичен камък на врата му и да го хвърлят морските дълбини. Затова Те молиме, Боже, да ни опазиш и ние да не бъдем за съблазан, но да бъдем за насърчение, за поправление, за изобличение и за спасение най-вече на нашите сънародници. Утеши тия, които са загубили близки роднини, синове, дъщери, майки, бащи, Господи, Ти си утешителят, наречен си утешителят, защото ние сме безполезни утешители, но когато Ти заговориш, човека се успокоява и има доверие в това, което Ти откриваш на тия, които са в утеснение. Помилвай ни, благослови ни, благослови домовете ни, благослови родовете ни, благослови народа ни, Господи, слава да бъде името Ти, поклон на святото Ти име, свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Добре, кажете. Значи за Петя виждам едно малко русо момиченце, две плитки с две сини панделки. Седи в един водоем, който обаче е зеленясал, застояла вода, в една малка лодка до брега и клати лодката налево надясно. Не знам какво ще рече. Течаща вода, няма течаща вода, така е. Но и на времето имах един сън за църквите, се моля, нали, отделните такива евангелски църкви и Господ ми показва отделни бирови. Баптисти, методисти, конгрешани, Божия църква, православни, католици, обаче между вировете нема връзка. Нали само вирове, без връзка. И рибите, горките е така, обръщат се по корен, покажат главите си и така. Нали нема въздух, защото въздуха се получава от движението, от удрянето на молекулите в камъни и така нататък, там се получава въздух. Ако е застояла водата, няма въздух и рибите умират. И няма връзка между отделните деноминации, няма любов. А в такива вирове застояли, обикновено се бъдат жаби, а не риби. А жабите знаете на какво са символ. Е символ на лъже пророкство. Ами кажете една песен, вие казвайте песните. Кой кога се сети? 501. Всичко в Тебе имам, о Христе. Не в красиви речи и молби. Джери Дайтон. Речи молби, нито песни е живота ми, сам Исус живота вече не,
в Тебе имам, о Христе. Сам Иисус, живота вечене, всичко в Тебе имам, о Христе. Не всичко в Христа Исус. Убежище от бурята.
си добро, прибежище от буря. Велики Боже. Или само когато го пеем. Или да възкликваме душите си, когато видиме как Господ ни помага, изобличава, наказва и така нататък. Велик си Господи, когато съкрушава
идолите, когато съсипа ония, които се противат срещу Него, винаги можем да извикаме Велик си Господи! Още да пеме? Да изпеме твоята песен. Да пеме. Твоята песен да изпеме. Коя? Твоята. Твоята песен. Моята, тя да е моя. Ама, хайде. Да видим къде беше. Поледарски. Отче наш. Рождествена песен. Овчари пазят нощна страж. Намерихме. Накрая е там, да. Нощна стража в небето много звезди. Една се спуска, по-низко слиза и силно, силно блести. Вик пред овчарите засава, брате, ник от небеса. Радост неземна ги залива, от Бога е радостта. Ангелът Божий с радост говори, нося ви блага без. Спасителят на всички хора, Исус роди се днес. Малък е този град Давидов, малък е Битлер, но е на радост на мир носител, от Бога благословен. Там планината малко къщи, това е бедно село. Със събуждането ми, още очите ми са затворени, започна да се изписва пред очите ми нещо и аз се зачетах в това нещо с големи печатни букви. Не знам там, които знаят брат Иво, брат Георги, ще се отвори портал. Какъв е този портал? Където всеки от вас ще може да каже мнението си по духовни въпроси. Първият въпрос е: какво става с имената на човеците през вечността? И аз мисля по този въпрос в събота да го разгледам, защото има много неща за имената, за името на Бога, кои са имената, защо
се кръщават такива имена, знаете, за Йоан Кръстител, че ангела каза да го кръстат Йоан. Исус да бъде кръстен Исус. Дали? А роднините му казаха, вашия род няма такъв Йоан. И баща му, знаете, от историята беше ням. Занесаха му една дъщица и той написа, името му е Йоан. Йоан означава Божия благодат. Защо? Самото име има значение. Какво става с имената на хората? Записват ги Господ на небесата. Записани са на небесата. Когато се върнаха апостолите и казаха, Господи, и безсметни се покоряват в Твоето име. А той му отговори, не се радвайте, че бесовете ви се покоряват в моето име, а радвайте се, че имената ви са записани на небесата. Имената ви са, освен това, името на Исус означава Спасител, но в посланието към евреите, нали, е записано, че това име е превъзнесено над всяко друго име във Вселената. И на това име ще се поклони всяко колено в небесните, земни и подземни места. Всяко колено, всички духове, ангели, серафими и херовими ще се поклонат пред Него. Даже ако не се лъжа, в Корана е записано, че когато Бог заповядал на дявола да се поклони на Исус, той е отговорил, как така, аз съм огън, а той е плът и трябва да му се покланя. Но това са техни комбинации. Наистина и Сатана ще се поклони на името на Исус. Но за съжаление има случай, където казва Господ, оне, който ми съгреши, ще го изтрия от книгата на живота. Ще се отворят книги. И ще се отворят книги, книгата на живота и книги, в които са записани имената на ония, които са образани на осмия ден и са кръстени в името на Господ Исус Христос. Тогава се записват имената, когато човек се кръщава във вода и сключва завет с Бога. Тогава името му се записва на небесата и хората казват, ами това е едно къпане, това е едно измиване. Никак не е къпане и не е измиване. За съжаление, когато ги наричат имената там в единната организация или в партията, не се записват тия имена на небесата. Тук се наричат за земята. Само когато се кръщава и се сключва завет с Бога в името на Отца, Сина и Светия Дух. Иначе имена могат да си наричат хората колко си искат. И така ще говорим и по този въпрос по-натам, но вие също разсъждавайте. Вие си спомняте сигурно, когато Моисей се върна от планината и като ги видя там, че се кланят на един идол, един златен телет, чупи скрижалите, заповеда там всеки да извади меча и да убива ближния си и загинаха, не помня колко, 3000 души ли беха. И той викна към Бога и казва, Господи, заличи името ми от книгата на живота. А той казва, ще залича името от книгата на живота. Оня, който ми е съгрешил, а не твоето име. Който е съгрешил против мен. Има още нещо там за пророците. Казва, че оня, който се изволи да говори от Божието име, каквото Бог не му е говорил, ще изтрие името му от живота, ще той човек, че загине. И накрая в Откровението е записано, че ония, чието имена не беха записани на небесата, не беха записани в книгата на вечния живот, беха хвърлени в огненото и жупелно езеро. И затова е толкова важно да се говори на този народ и да се пита, защото ние не питаме хората. Цял ден тук, като иде този човек,
Нали, видяхте го обладан. Обсебен обладан от бесове. И не го питахме, кръстен ли си, роднини, той човек кръстен ли? Или не, ако не е кръстен, няма да стане. Също така, ако е похудал Святия Дух наистина, няма да стане, защото Господ казва, ние мога да правим какво си искам. Жал ни е за тая душичка, жал ни е. Но вижте какво се получава, когато човек е казва, ще отида да си поживея. И като отида да си поживея, докъде стига. Добре, ние ще продължиме с посланието към коринтяните, а до събота, ама ние в събота ще имаме Господна вечера, може да се разровиме така из Библията, да видим какво става с тия имена, кога имената се записват, кога се отписват от книгата на живота, за да сме наясно, защото много хора ще се излъжат в съдния ден и ще кажат, моето име беше записано на небето, пак какво стана? Дали? Какво стана с мен? В Самоков имаше една сестра, Румяна, която свиреше на хармониума и се даваха много откровения. Но нейните откровения беха точни. Каквото се даде за некои, че е това, това, той, он вика, така, верно. И аз я помолих, там в Самоков беше в Конгрешанската църква, казвам, като ти се дават видени откровения, покривай главата си, когато ги казваш, защото така е писал. Нямам такова убеждение. Но се прибира вкъщи и коленичи да се моли без забратка, без покривало. Изведнъж застават два мъже от лево, от десно на нея и казват, покривай главата си, когато се молиш. Тя казала, нямам такова убеждение. Един е отговорил, има двама мъже в България, които говорят истината. Когато те млъкнат, над България ще дойде изтребител. И всички ония жени, които са се молили без покривала, ще бъдат изтребени. Тогава тя, другия е и дал едно такова бежево някакво парче плат и тя си завила цялата глава. А той отбил главата и казал, не лицето. Покриване на лицето означава смърт. Само главата. Само главата. И на следващия път аз като един тя се убила и викам, какво стана? Еми разказваш този случай, като излезнах, вика на другия ден на пазара, точно такова парче виси там на една сергия, нали, и се продава, викам, дай ми го това. И като го сложих на главата си, спуснаха си всички сестри, махай това парцал от главата си, махай това. Сега брат Петър ще накара всички, но няма да ви накарам, бе, аз само ви казвам. И чуйте от нея какво е казал ангел. Ще бъдат изтребени те, които не си покрият главите. Защо? Защото нарушават Божия заповед. Апостол Павел казва, а това, което ви говоря, ако некой има дух или е пророк, ще разбере, че не аз говоря, това е заповед от Господ. Да покриват. Но вие виждате по евангелските църкви, слава на Бога, свалихме покривалата. И мислят, че свършили голема работа. Но какво стана с тази сестра Румяна? Като дойде демокрацията, тя беше учителка в едно училище и започна да предава вероучение на децата, който желая. И много деца в Самоков, не знам дали знаете, Самоков е било средище на духовна култура, там имало семинария. От тук са ходили много евангелски пастири, създадени са няколко евангелски църкви. От Рилския манастир са ходили епископи и са проповядвали. И така Самоков е бил така облагодетелстван от това, в това състояние, но на 9 септември много хора загиват, бутат ги там от една черната скала. Всички интелигенти, такива хора, които са на науката, на изкуството, лекари, фармацевти, всичко е било за... Но Господ допуска един от фармацевтите, макар се го бутнал от скалата, как е панал, кой е станал, остава жив. Остава жив
и бега в чужбина, след това се връща сега по време на, на промените. И този, който ги е путал с дървото от скалата, вече е бил генерал от Държавна сигурност. Но като го е видял, се е прибрал вкъщи, избърснал се, облекал се и генералската униформа и се е гръмнал. Като го е видял, че той не е загинал. Разбрал е, че ще стане явно всичко. И когато говори тая Румяна на народа за вероучението, един ученик от 11-ти клас, като си тръгва тя, той е изритал в краката, отзад е изритал в краката, но на другия ден той е имал мотор, пада, така се чупи крака, че му режат крака. Той е крак, дето ударил учителката по вероучение. И това се речу и целият Самоков, естествено и там между учениците, по домовете. И един ден Румяна сънува сън, че на небето е записано името Петър Велев. И пише там Петър Велев. И казал, глазе му на това брат Петър. Но след това едни звезди се събрали от някъде на Румяна, еди клас. И написали нейното име. И казва, какво значи това? Ами, значи, викам и твоето име е записано там. И не само като християнка и като жена с дарба, но и като мъченица, защото един излизайки един ден от училище, минавайки през двора на училището, е разстреляна в двора на училище. Човек, който е разстрелял, са го обявили за не вменяем, за ненормален. Обаче майка му е наша сестра от църквата, в Конгрешанската църква, и тя ми разказа тази история. И плаче и казва, как можах да рода такъв звяр? Как можах да рода звяр, който да убие, да разстреля християни? И така че Румяна е записано името й, както на дякон Стефан, и тя вече, аз съм сигурен, вярвам, че тя е в небето, защото при това беше вдовица с две дечица. Едно момченце и едно момиченце. И тия деца останаха бабата и дялото да ги гледат. Така че имената ни ще бъдат записани, ако устоим до край. Исус казва, не го казвам аз, нали? Той казва, а който устои до край, спасен ще бъде. Има опасност и да са ни записани имената, ако не устоим до край, ако се отречем, ако се откажеме, да бъдем изличени от книгата на живота. И така, пета глава от първото послание до Коринтяни. От всякъде се слуша, че у вас има блудство. И то такова блудство, за каквото дума не става дори между езичниците. Именно, че някой държи бащината си жена. А вие сте се възгордели, вместо по-скоро да плачете, за да се махне от средата ви оня, който е извършил тая работа. Аз пък, макар отсъстваш тялом, но присъстваш духом, вече реших, като да съм между вас, онога, който е извършил това нещо, в името на Господа нашего Исуса Христа, като се съберете вие и моят дух със силата на Господа нашего Исуса Христа да го предадете на Сатаната за омаломощаване на плътта, та духът да бъде спасен в деня на Господа нашего Исуса Христа. Хвалбата ви не е добра. Не знаете ли, че малко квас закваса цяло тесто? Затова очистете стария квас, за да бъдете ново тесто, както сте безквасни. Защото Христос, нашата Пасхата наша, биде заклан за нас. Нека празнуваме прочее не с стар квас, нито с квас от злоба и лукавство, а с безквасни хлебове от чистота и истина. Писах ви в писмото си да нямате общение с блудници. И не изобщо с блудниците на този свят или с корицолюбци или с
грабители или с идолослужители, защото инак би трябвало да излезете от този свят. Но сега ви писах да не се снушавате с онова, който наричайки се брат, остава си блудник. Или користолюбец, или идолослужител, или холник, или пияница, или грабител, с такива дори да наядете. Защото моя работа ли е да съдя външните, не съдите ли вие вътрешни? Външните пък ще съди Бог. Махнете прочие злия помежду ви. Амин. Така, може да седнете, знаете, че в Коринт е бил най-богатият на времето град, който се намира на 70 км от Атина, но е бил и най-развратения град. Вижте какво се получава. Той е човек, дойде от Дания и ние знаем от информацията, които ни подават, нали, от интернет и от телевизиите и от медиите, че Дания е на първо место по жизнен стандарт момента в Европа. А той дойде и каза, че Дания е страшен разврат. В църквите венчават мъж с мъж, жена с жена. И бил не е страшен разврат. Така е било и в Коринт. И ето той човек е вземал жената на баща си. Явно той не е роден от нея, баща му е имал втора жена, може би майка му е починала, баща му е бил вдовец, жени се за втора жена и после взима жената на баща си. А от закона има проклятие за такъв мъж, който има майка и дъщеря и такава жена, която има баща и син. И така е вкарал тая жена под проклятие. Нали има проклятие, в което там 27 глава. Проклет да бъде такъв, който извърши това нещо. И това е било в Коринт. Но трябва да ви кажа, че и днеска положението не е много добро. Защото ние сме свидетели, тук с брат Димчо, той може да стане и да ви каже на колко места, когато отиваме да се молим за тежко болни, за болни от турнир, от раци, от други неща и ги питаме за тия содомски грехове и те признават, че са ги вършили или ги вършат. И си ходят редовно на църква. И си пеят и славят Бога и си взимат Господна трапеза и ги вършат тия гнусоти. И си ги вършат и викат това, какво е това толкова? Какъв толкова грех? И лека по лека това зло ще напредне в света и ще изпълни цялата вселена, за да се яви презреният. За съжаление, има и такива учители, имена няма да казвам, но дойде тук една сестра и казва, мъжа ми е наби и ме изгони, и викам, защото изби, наби, защото ме пана с друг мъж. И ти не знаеш, че не трябва да изневеряваш. Е да, ама в Кричим, вика, имаше конференция женска от цяла България и там една американка ни каза, че тялото е дадено за удоволствие и че няма нужда, нали, да пазиме тялото си чисто, и че може да изневеряваме на мъжете си колко си искаме. И че може да правиме сек, когато, друга пък ми казва, когато жените са най-разположени, защото тогава те не забременяват. И какво става? Тия хора се разболяха, на тая жена, другата там от баптистката, децата и двамата получиха проблеми с гениталите. И тя е чула в наше предаване, че аз съм споменал това нещо или нека да го прочела и ме вика да отида от тях да говорим. Отидахме с брат Димчо, обаче сино и лежи в другата стая и не иска и няма желание да говори. И как да се моли за такъв човек? Няма желание. И след това вика, оперираха го, оправи се и тръгна. Вика по проститутки и там с проститутки и така нататък. Това, което е в Коринт, го виждаме и в София. Няма какво да се очудваме. И затова предупреждаваме. Оттам идват проблемите на много хора.
Оттам идват проблемите. Защото изневеряват на мъжете си, изневеряват, писано е, нали казва, писанието, брачното легло е свято. Но блудниците и прелюбодеите Господ ще ги съди. И трябва да ви кажа, че от може би над 100 случаи, когато съм ходил да се моля за тежко болни жени, 90, над 90 са признали, че са изневерявали на мъжете си. Над 90. Същото го е казала на времето Ванга, че при мъжете те са по-малко. Само 2 или 3 жени пред мене заявиха, са готови да се закълнат, че не са изневерили на мъжете. И едната е от Герман, на Иван майка му. И когато дойде един там пророк от Божия църква и казва, болна си, защото си изневерила на мъжа си. И тя казва, братя, аз знам къде отивам. Аз съм, отивам към моя край. Много тежко болна съм. Но това, което ме обвинявате, не е верно. Мъжа ми ме е земал такава, каквато ме е родила майка. 10 години съпружески живот. След тия 10 години мъжа ми отиде на фронта, убиха го, друг мъж не познавам. И когато тя беше болна, там се даде едно откровение, чрез Стразорка, покойна е сега Стразорка, отива на много хубаво място. Но ако сина й каже да удължа живота й, ще удължа живота. И той каза, да й удължи живота Господ с 10 години. И после, след 10 години, дойде при мен и вика, сгреших. Защо? Трябваше да кажа, Господи, да бъде воля. През тия 10 години толкова грехове натрупах срещу майка ми, защото през това време той градеше къща там, 3 деца се родиха, нали, и имаше много проблеми. В такива моменти е редно да кажем, да бъде волята. Но другите тежко болни, но Бог ги изцерява, когато признават греха си. Признава греха си, това съм вършила и Бог ги цара. Излъжен и вика, не е верно, заминава се. Ама вие не знаете, нали, моята жена е толкова свясна, толкова добра, а ние нищо не знаем, ние само казваме, ако е вършила този грех, трябва да го изповяда, защото така пише, изповядвайте греховете си, молете се един за друг, за да оздравеете. Криете ли ги? Няма и царение. Няма и царение. Но тук апостола показва каква власт му е дадена, защото много хора се заблуждават и казват, откъде и накъде ще ги почитаме апостолите? Че какво сте по-различни от нас? Много са по-различни. Много са по-различни от вас. Какво каза Исус на апостоли? Давам ви власт на цялата сила на врага. Ще настъпвате на змии и скорби и нищо няма да ви повреди. Обаче наши сестри, особено като, еми ето Бог ни е дал тая власт на нас, защо настъпване на змии и скорби, а дявола ни бие и ни тормози и болести и така. Ма защото на тебе, сестро, не ти казал. Казал е на апостолите. Ама то се разбира и за нас. Ма не се разбира за вас. На когото е дадено. Понеже Панчо ме подсети, нали, това нещо Господ ми даде, за да ми покаже какво значи власт. Една година ми казва Господ, давам ти власт над кандидат студентите. За когото кажеш да влезне в университета, влиза. За когото кажеш да навлезе, няма да влезе. Каквото и да знае, колкото и да е умен, няма да влезне, ако ти кажеш няма да. И така стана. Дойдоха 2 сестри от там от Зъбчето. Едната е отличничка, пълна отличника, вземала с отличие диплома. Сигурно съм, че влезе в университет. Викам, какво ще каже за еди класи с... О, тя няма да влезе, вика. Тя много трудно така запаметява, много е слаба. Няма да може да влезе. И докато аз говоря с нея, си казвам вътре в сърцето, Господи, тази да не влезе, а она е да влезе. Явиха се на изпити, тая, която много знаеш, с пълната отличничка, скъсаха и не призна. Она я призна. Същата история беше от 2 момичета от баптистката.
Кандидат, какво правите? Ами ние сме вече кандидат студенти. А, Бог да ви благослови да влезете в университета. И едната казва, о, ще кандидатстваме, ама моята характеристика, едва ли, и аз казвам в сърцето, Господи, понеже това момиче мисли, че нейната характеристика е по-голяма от теб, да остане до година. А другото с радост. То не беше много вярващо. Освен това, баща й беше партизанин от такова атеистично семейство, ама така с радост, като им казах, и то, и друг път си ни пожелавал добри неща и се сбъдвали и Бог да те благослови. И го прие така с радост. Тази слабата, а онази беше също пълна отличност. Слабата влезна, отличничката остана. До другата година я срещам в трамвая. Викам, какво правиш, кандидатстваш? Беше кандидатства, мама. Пак, ама. Викам, какво ама, бе? Какво ама? Ти вярваш ли Бога? Вярвам. И той по-малък ли от твоите характеристики? Как ще е по-малък? Бог е велик. Ема добре да е велик, ама ти на кого разчиташ? На характеристиката? Кандидатства и сега ще приемат. Аз казвам, че ти ще влезеш в университета. Тя ме гледа оплашена, така поведа, и плезна. И после я питам. Абе, като плезна в университета, а как стана, как плезна? Ами вика, така стана, че аз кандидатствам на две места и на едното место си дадах тия, нали, документи, характеристики, обаче те ги загубили някъде. Ми загуби, Бог е направил да ти загубят характеристики. И ме приеха и двете места. И съм на списъци, сега чудо къде е, какво да следва. А ти откъде знаеш ли, че ще ме приемат? Ами викам от той, който е по-голям от твоите характеристики. От него знае. Какво ви казвам? Когато Бог даде власт на апостолите, съединявам се с вашия дух и предавам тялото на умалощаване на Сатана. И така е станало. Аз съм сигурен, че така е станало. За да се спаси душата, да се спаси духа му. Не на всички е даден. Ние всички представяме Христовото тяло. На един е дадено видение, на друг е дадено да проповядва, на друг е дадено да се моли за болни. На друг е дадено нещо друго. Верно, Святия Дух е това, който говори, който ви царява. Сега на мене ми е казано, на времето полагай ръце за изцеление на болни. Иди в Герман и помажи една жена болна от рак, за да изцеля. Помазвали са я други, пастири, свещеници, ходила е помазана. Умира. Тя умира, не може да стане от леглото, вече е кожа и коста. Помазах я в името на Отца, Сина и Святия Дух и тя стана от леглото и майка гледа така. Защо? Защото Господ казва. А не аз. Господ го казва. Затова трябва да имаме това уважение и тая почет към свещенослужителите и да си мислим, че ние сме, всички сме еднакви, ама на един е дал едно, за това казва. На когото е дал служение, прилежно да служи. Прилежно да проповядва, прилежно на който е дал такава дарба, да използва дарбата, на който е дал пророчество, да пророкува, но със страх и трепет, защото ако пророкува, от себе си знаете какво пише във Второзаконие. Такъв пророк ще го изтреба и сред народа му, който говори в моето име нещо, което не съм му казал. А той казва, Бог каза и използва името ми на празно. Ще го изтребя, ще го ликвидирам, такъв пророк, но да пророкува със страх и трепет, толкова доколко. Сега новите учители и пастири казват, пророците са били за едно време. Сега няма пророци, сега пророци са всички, които цитират Божието Слово. Така ли? Всички ли са пророци? Какво пита апостол Павел? Всички ли имат изцеление на дарби? Всички ли говорят езици? Всички ли са пророци? Не са всички. Не са всички, но общо всичко е дело на Божия Дух. С такъв човек дори да не общувате, когато е християнин. Но това не значи да не общуваме с блудници, прелюбодеи и други хора, които са в света,
користолюбци, които са сребролюбци и така нататък. Как ще стигне благовестието до тях? Нали трябва да им се каже това благовестие? Да им се каже истината. Трябва да общуваме с хората от света, но когато един човек е такъв в църквата и продължава да е такъв и не се променя, заповедта е отстрани се от него. Защо? Защото Той е дух, ще те прихване. Той е дух, ще те прихване и ние знаеме, имаме случаи сега с някои сестри, млади, които са закъсали, които са живяли по този начин и сега Бог не ги царява и те, ама вие не ни обичате, вие не отбегвате, ама какво да ви отбегваме, като тук трябва да ви предадем на Сатана за умалощаване на телата ви, защото вие не се каете, вие не се променяте, вие си продължавате по същия начин. Вървите по същия начин и не се променяте. И брат Димчо сънува сън, че аз му казвам, Диляна няма да бъде освободен. Няма да бъде, защото тя не се променя. Тя беше на зор, един месец не е спала. 10 дена не беше яла нищо, всичко повръща и като е на зор, айде добре, окъсите ги тия сатанински групи там. Рок, съгласи се, но не всичко. Не всичко и сега. Майка идва тук, Кристабела предлага да се молим, но ако не се покая искрено, ама искрено да се промени, нема защо да я криеме сега. Тя си заведе едно момче, там живяха една година, без да разписват, без да се венчават, без нищо. И кое е това? Е това е, като това, блуд. И какво да правиме? Тук пише го, да се отстраняваме от тях, да бягаме за живота си, бягай Лоте за душата си. И той укорява коринтяните, че го търпят този човек, който е земял бащината си жена и си ходи на църква и се едно нищо. Очистете се от стария клас. Кой е този стария клас? Вие бяхте такива, такива, такива. Но се очистихте, но се осветихте чрез кръвта на Исус. И така, бъдете ново тесто, безквасно тесто. И тук е борбата за дали е квасен хляба на тайната вечера, дали не е бил квасен. И много пастири твърдат, че Исус Христос е ял квасен хлеб на тайната вечера. Не може да е ял квасен. Защото в Стария Завет Бог говори на Моисей, който е квасен хляб на Паската, такъв човек да бъде изтребен. Да бъде изтребен. И хората взимат там от хлебарицата един хляб, нарезват го и ослужват Господна трапеза. Такъв човек да бъде изтребен. И тия учители, защото тук казва нашия Христос, нашата безквасна Паска. Той е безквасен хляб. Нема, стария квас го нема на лицемерие, на фарисейщина. Затова преди всичко Исус каза на ученици, пазете се от кваса фарисейства, който е лицемерие. Пазете се от това квас на лицемерие, на фарисеите. И е писал явно друго писмо или първото послание, да няма тези сношения с блудници, нито с грабители, нито с идолослужители, защото инак би трябвало да излезат от този свят. Но не такива, които са от света, а такива, които са в църквата вътре. В църквата идолослужители, користолюбци, блудници, прелюбодеи и така нататък, отстранявайте се от тях. Но сега ви писах да не се смушавайте с оногова, който наричайки се брат, си остава блудник, користолюбец, идолопоклонник, хулник, пияница, грабител, такъв дори да не ядете. Да не ядете заедно с такъв човек.
може да му говорите да се покае, какво да му говориме, не да му цитираме Бог много те обича, Бог много те обича. Човече, идва съд. Всяка душа, която не е записана в книгата на живота, ще бъде хвърлена в огненото езеро. Така пише 22 глава Откровение. Всяка душа, която не е записана в книгата на живота, затова с присъствие безобразия, покай се, върни се, обърни се, за да те запише Господ в книгата на живота. Сключи мирен договор с Небесното царство, сключи завет с Бога, Господ ще те запише, за да наследиш вечния живот. Но също казва апостола, моя работа ли е да съдя тия хора? Не е моя работа, има си съди. А вие пък не съдите ли вътрешните? И нека да пишеше първото послание, май. Нема ли между вас един, който да отсъди, един мъдър, който да отсъди? Но външните, които вършат тия дела, Бог ще ги съди. Махнете и сред вас злия. Злия, който продължава да злобе, трябва да бъде отстранен от църквата. Сега не може да бъде отстранен, едно време са ги отстранявали, нали, от църквите, такива хора. Защото ако бъде отстранен от Боли на Ливада, той отива на Бачо Кирова. Ако бъде отстранен от там, отива на доктор Лонг и няма проблем. Няма проблем, но въпреки това отстраняването от църквата, нали, има печат върху него. Има значение върху него. Сега искам и един друг сън да ви кажа, ще го насърча и Панталея между нас. Той. Вчера сънувах, вчера сутринта, нали, че с него пътуваме, вървиме по разни такива пътеки, минахме през едно село там и трябва да изкачим една планина. Но тая планина е заснежена, цялата в сняг и като я наближихме, аз си казах на себе си, казвам, зимата дойде, нали, зимата сега е дошла, ама нема сняг, но зимата дойде и трябва да изкачиме тая планина с него и още двама, които аз не ги познавам, но аз си мисля, че тия двама са нашите ангели, които ни придружават. И един от тях каза, Панчо трябва да започне да служи в доктор Лонг и трябва да стане пастир на доктор Лонг. Това го казва Божия ангел. Той казва, че Панчо не става за нищо. Е тия, дето не стават за нищо, Бог те ги искат, те да станат нещо. А преди години ли беше, когато Димчо катастрофира, сънувах сън. Панталей и Димчо искам да ги обуча да станат лици изтребители. Но и двамата са непокорни. Затова и двамата ще катастрофират. И аз се обаждам по телефона на Димчо към 3 часа, викам, внимавай, защото ще катастрофира. Той ви казва, аз вече катастрофирах. Аз вече катастрофирах. Не знам какво сте непокорни, прибавям ви го, нали? Бог като иска от тебе в доктор Лонг нещо да прави за Бога, а и Димчо да прави нещо за Бога. Иска да ви употребява. Сега, Панталей казва, аз съм трудно речив, не става от мен. Димчо казва, ма не може, аз съм, това е втора съпруга, имам втор брак. Какво ще уча хората, но ние ще ми казва, я млъкве, бе, ти ще ми даваш акъл. Ама Бог като каже, Бог ще стане. Сега на Димчо не казвам, ще стане пастир, защото там за епископ се казва, трябва да бъде мъж на една жена. Непорочен. И сега Панталей сигурно ще ми каже, аз не съм непорочен. Ма Бог такива избира. Дето не иска, дето аз ви казвам, когато Господ ми говори,
Не знай си говори на този народ, защото от народа загива от липса на знание. Аз ли да излеза? Аз не мога да говоря. Аз като много се смущавах като ученик, като излеза на изпит, едва ми теглат думите с ченгел от устата. И си спомням само един-два изпита на матурата. Дойде един от представител от министерството, но ме видя, че се смущавам и ме предразположи така, почна ми задава въпроси и аз се отпуснах, почнах да говоря и на другия ден, на другия изпит, като отивам, аз влизам и той вика, ето силата идва, силата идва, казвай сега, това. По тия два предмети шестици, това са ми двете шестици през живота ми, който съм учил, защото се отпуснах да говоря. И при това състояние аз бях много срамежлив и червявам се, не мога да говоря с хората, обърквам се, но Бог каза ти. Аз казвам, не мога, брат Георги да говори, нема Георги, брат Никифор, да мълчи Никифор, сестра ми, сестра ти да мълчи. Ама тя, Господи, работи в радиото и може много да говори. Не сестра ти, ти. Защо аз? Не знам. И тогава дигнах ръцете. Господи, защо аз да говоря? Защото ти добре ме познаваш. Това съм чул, това ви говоря. Аз съм мисля, че не познавам Бога. Той каза, че добре го познавам. Защото добре го познавам и ще говоря на хората това, какъв го познавам този Исус Христос. Като какъв? Нали, едни проповядат, че е много жесток, от други пък, че е само любов. Нема проблеми. Нали? Той няма да съди. Нема да съди, но той казва, ако съдя, моя съд е праведен. Моя съд е праведен и аз съдя така, както виждам. Нема лицеприятие в неговия съд. И така, ние ще се молиме сега и между другите молитви да се помолиме за Димчо и за Панталей. Но това беше, нали, Панчо се чита за много грешен, но тая нощ го сънувах, че е облечен в чисто бел костюм. Бели панталони, бела, такова бело сако. Обаче, когато застанахме през планината, виждам, че всички сме с обувки половинки. Не ставаме за катерене в снега. Затова ще трябва да се облечеме с Божието всеоръжие. Шлема на спасението. Да не се колебаваме, когато на ти спасенници. Ми спасен съм. Защо? Защото Бог ми е дал уверено, че ми е простил греховете и вярвам, че Той е умрал за моите грехове. Ама ти си грешен. Така е, грешен съм, а Исус умра за греховете ми. И лукавия ще бяга. Сатана, моят дух, душа и тяло принадлежат на Господ Исус Христос. Махай се от мен. Аз съм собственост на Исус Христос. Исус ме е купил със своята кръв. Абе, ти си грешник. Грешник съм, но Той ме купи. Ти трябва да се махнеш. И когато Сатана дойде до мене в стаята ми, Сатана дойде и аз му казах, моят дух, душа и тяло принадлежат на Исус. И той чета. Запомнете му, казвайте го с вяра. Не се плашете от това, че сте грешни. И той дойде за грешници. Да не е дошъл за светците. Дойде за грешници. Много повярвайте. Вярвайте, че той е умрял за вашите гърби. Моите, за твоите. Умрял и за твоите гърби. Но след това получаваме шамари. Защо? Ами защото кой баща не бие децата си? Тия шамари, когато грешиме, след като сме новородени, са бащински шамари. И тия шамари не са за да ни убие, да ни унищожи вярата, да ни вкара в ада, както Йонка говори сега, че Бог е отвърлил, я мрази и иска да я прати в ада. Бог не иска да я прати. Бог я бие жестоко, за да може да се покаи, да се промени. Затова е шамарос, защото е баща. Затова я бие. И тя трябва да каже, сама не мога да се променя. Господи, ти ме промени. И тогава нещата стават. Променят се нещата. Казвайте за други хора, които да се молиме.
за Петя ще се молиме, за Ваня ще се молиме, за Красимир ще се молиме, за Божидар ще се молиме, той го боли крака. И оня ден каза, моля ви се, молете се за мене. Всеки човек, който ще е такъв, ще е, щом иска да се молиме, ние трябва да се молиме за този човек. За брат Иван и дома му ще се молиме, но вижте какво трябва да стане там, какво говори апостол Павел. С Тервел да се променят нещата, Господ да се смени на тези, за сестра. Станка ще се молиме, за брат Тодор има проблеми с диабет ли, какво беше? Диабетът и как? За харта. Колко е? Намален сега, целен. Намален. За Норчето ще се молиме, брат Иво, не знам какво означава това видение. Ще ми се отвори портал. Какво значи това на ваш език там на... И всеки ще може да изкаже мнението си по духовни въпроси, да може да изкаже мнението. Но много хора казват, нямам такова убеждение. Но нашето убеждение, ако е противно на Божието убеждение, няма да стане. Нашето убеждение трябва да бъде такова, каквото е Божието убеждение. Каквото е Божието мнение. Нали, според мен, някои казват, нали, професори, според мен не може да има ад. Бог е любов и не може да има. Ама според Него, ама според Божието Слово и според думите на Исус има. Има. Или такива подобни въпроси. Ако имате мнение по този въпрос на къде са, какво става с имената на човеците, нали, аз ще кажа само няколко думи за тия имена, които знаеме, за които Исус говори. Имаше един сиромах Лазар. И умря Лазар, и ангелите го занесоха в лоното на Авраам. Имаше един богатаж, който денонощно ядеше, пиеше, голяеше. И умря богаташа и занесен беше в ада на мъки. Ето. А човек сега няма ад. А Исус казва, занесен беше на мъки в ад. И като се мъчеше там, видя Лазар и каза на Авраам, отче Авраам е прати Лазар, защото съм на голями мъки. И така на няколко места се казва Лазар, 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 Лазар. А той, който е в ада, изобщо не се споменава името. Защо не се споменава? Защото името му го няма записано на небето. И сега аз ми казвам, при мен е така се получава, че не може. Скоро се молихме за една жена, която е болна от рак. И тук дойде майка и Цонка я предложи. Отидахме в Хаджи Димитър. Направихме отричане по мирния договор. И когато се молихме, аз усещах голяма сила. Но когато се прибрах и започнах да се моля за нея, тя се казваше Венета. Вместо да кажа Венета, казвам Венера. Нали, аз имах война на войчо ми, брат на майка ми, се казваше Венета. Така че това име ми беше много, нали, известно, не е да е нещо... Не мога да кажа, не мога да произнеса името. И една сестра тук каза на вратата, брат Петре, тя не е сестра. Представя се за сестра, но не е сестра. И аз казах, абе, може па да е сестра, ама и да не е сестра, ние се молим. Обадих се на майка. Не мога да произнеса името. Защо? Защото е изтрито от книгата на вечния живот. Тази жена извършила някакъв грях. Или богохулство, или хула против Святия Дух. Не мога да се моля. Не мога да произнеса името. И няма да ми се сърди. Тук има един брат, който аз се моля за тези двама братя. Им се обаждам по телефона, бе не мога да произнеса имената ви. Какво става? Вие правите нещо. Еми, какво правим тук? Псуваме колегите. Виждате?
в момента, когато псуват моите брати и сестри, имената им изчезват от небето. И трябва после пак да се казва: Господи милост! Господи милост! Затова внимавайте. Внимавайте и пазете името си. В притчи казва: по-добре добро име, отколкото обор богатства ли какво беше там. По-добре да имаш добро име, честно име на човек, който е честен, който е. Но от друга страна пък Исус казва: заради името ми ще бъдете гонени и преследвани. Ще страдате заради името. Когато заради Неговото име, като кажем, че сме християни, и пише там до в откровението, който беше, как беше там, беше много пострадал заради името му, заради името на Исус. Но има нещо, имам нещо против теб. Но има още нещо. На Лаодикийския ангел каза: имаш име, че си жив, но си мъртъв. Имаш име, че си жив, но си мъртъв. Да не бъде това с ангелите на българските, на българските църкви. Но в неделя сутринта по канал 1, там има благовестия, сутринта от 8 до 9, някакви професори казаха, нали, спореха, защо няма вероучение, защо народа е така обезверен. Той казва: тайната е в това, че 90% от ръководителите на църквите беха агенти на държавна сигурност. Това го съобщиха в неделя сутринта. 90% какво искаш от тия хора. Сега не е така, макар че Димчо излезна, но той ще каже: не са били, а са. Сега са. Ако са така, горко им. Горко им. Ако предават братата и сестрите, сега, когато има свобода, демокрация, можеш да излезеш, да говориш, няма страшно, няма страшно и в милицията да отидеш, полицията да говориш, полицаите, има полицаи вярващи вече, ние познаваме 5-6 души полицаи, повярващи. Тук идва един полицай от време на време, даже с униформата си идва, сяда там някъде. Катъчи и полицай, вярват си в Бога. И ще има изненади в небето. Добре, имате ли някой нещо да предложи, да се молим? Панчо, казвайте за кого да се молим. За управниците. Той не ме чува. И Бойка пристига на Амина. Покрай тия сътресения сега. Да? Покрай тия сътресения сега в там в ДПС-то, ще има някаква, може би някакви съдбоносни, може би момент е съдбоносен, така, и за нацията, за народа. Ами възможно е, те сега може би се разделят от две партии, но това Бог го прави, ние се молиме. Да. Господи, издигни достойни българи за. Има про-турско и про-руско криво. Про-турско, про-руско. А про-българско? Про-руско и про-турско криво и те са в конфронтация. Кога ще има про-българско крило? Но това... Пак на Южен поток и затова се... Моля? Пак и се мириса на Южен поток да се строи и затова се карат за пари. А, за парите се карат. А, това е за пари войната. Дали да се... Южен поток и кой ще... намажа от този Южен поток и без да си дават сметка къде отиват тия човеци. Колко са мюсулмани, колко са християни и така нататък. Но аз се радвам, че сега на това рождество Христово може би за първи път започнаха водещите да поздравяват народа. Честито рождество Христово. До миналата година честита Коледа. Преди това, честит Дедо Мраз. Кой е това Дедо Мраз?
А сега е честито Рождество Христово, изкараха там един министър на финансите. Вярваш ли във Бога? Да, вярвам. Аз съм кръстен и вярвам, че всеки един от нас ще даде отговор пред Бога. Ще дойде време да отговаря пред Бога. И такива управници вече като почнат да излизат един по един, дай Боже, такива човеци, които имат страх от Бога, нещата се променят. Ще се променят. Ние обаче сме на мнение, християнин не трябва да се занимава с политика. На страна от политиката. Това е и моето мнение. Обаче, е как аз се молим, Господи, издигни християни за управници на България. Откъде да ги вземе? Дали от църквите трябва да израснат тия управници? И така като благославят народа, гледа, внимава и почва да поддържава на тия управници. Честито Рождество, слава на Бога, милостив Бог и да ги използва за канали за благословение на народа ни. Ако имате нещо да кажете, казвайте, предлагайте да се молим. Нали, аз нямам сега списък. Кажи, Бойке. Смили, здравя, имам молба за нея, за сърцето и нещо предата и се бува нещо като... На здравка. Да. А ви сега и моите крака беха се подули и ми се обади Марето Флорантил ли беше нещо. Аз се обадих на моята лекарка, моли да взема това Флорантил. Вземи, вика, едно само. Да. През един ден я вземах едно и отоците изчезнах. Да, да, да. Нали? Е, нали? И лекарите Бог е сътворил. Сега и церенията, виж какво се получава. Лекара установява диагноза. И дава съвет, и дава съвет на болния. И му назначава, как се казва това, терапия ли? Да. Назначава му терапия. Обаче болният българин вика, тоя ли бе, него не ще го слушаме. Ама същото е в духовния свят. Същото е в духовния свят. Нали? Аз ви казвам колко пример. Когато некой ни послуша, Бог работи и действа само заради послушане на Боримира майка, болна тумор в гениталите. И аз чувам глас, да яде зеле и ще бъде и черен. А, зеле ще ям. Ще ям дини, няма да ям зеле. И тумора расте, стана като детска главичка, отина операция, резаха. Абе, яш зеле да оздраве. Минаха 2-3 месеци, дойде съобщение нещо в щатите, открили, че в зелето има някакъв екзим, ли как се казва, ензим ли, който унищожава раковите клетки. И го носа да види, защото аз не съм го измислил. Святия Дух казва да яде зеле, ама не само, че това ще и цели. Самото послушание. Казвам ви случая в Герман. Отиваме в Герман и Господ ми казва да спре да яде прясно млеко от магазините. Пастеризирано млеко да не яде и ще бъде и черено. И тя спре да яде пастеризирано. Оздравя от рак болна, оздравя и беше 5 години жива и здрава. И тогава дойдоха двама пророци, един е много голем пророк от Казанлък, и тук е един пророк от София и каза, а Бог те е целил, а как няма да едеш пресно млеко? Купувай си пресно млеко от магазина и яш. И тя почва да купува пресно млеко от магазина пастеризирано, рака се върне и те умре. Като ги питам после, защо го направите това, нали, братовчети, той вика, абе не може да купува пресно млеко от тука, защото те дават млекото, за да им дават смески. И неудобно. Ама може ли да живее без прясно млеко? Ето, аз не обичам прясно млеко и нямам прясно. Мога ли да живее без прясно? Може. Ама ще си жива. Защо? Защото, като каже Господ нещо, не е изцелението преството, а в послушанието. И послушанието и беше до там. 5 години беше послушна и на 6-та вик ще слушам пророците. И послуша тия пророци и си умре.
И не е само този случай. Като каже нещо Святия Дух и го изпълниш, и затова, именно затова невярващи хора, които току-що са повярвали, са послушни. И като им кажеш, Яштова, ето тая, Диляна ли беше? Внуши ми се на мене това да й кажа, да вземе една кокошка, да махне това кожата и тлъстината, да я вари, да я вари, да я вари и да я даде, да яде там това бульон. Или да вземе такова месо, какво беше, телешко, и да го вари, да го вари, бульона да й даде, да яде и тя ще проведе. Не, няма не. Ние видяхме в интернет, че в пилешкото и телешкото има много, какво беше, такива пестициди. Ама няма пестициди, бе, почва да ядеш и ще ядеш, бе. Не, аз ще направя от моркови. Направя от моркови, ама не има полза. Какво искам да ви кажа? Не иска народа да слуша. Не иска, защото аз съм сигурен, че не месото, не, а като послуша, като послуша Господ, че изцели. А тя има своя воля и казва, не, няма да бъде така. И като няма да бъде, казвам на пламенна дъщеря му, ви свърлете тия книги от тук, бе. Хари Потър, вие знаете ли какво е Хари Потър? Е, Димчо да ви каже, там Светло е извадил там некъв сатанист. Бил е сатанист и се е покаял, и се е променил. И пише, ако християните знаят какви проклятия внасят в домовете си с книгите на Хари Потър, няма да ги пипнат. Защото там има магии, изговорени клетви, магии за самия човек, който ги чете там. И го казвам на това, не, тия книги тук ще седат. И детето и месеци, ето тук стават, еми, по-малко пие, по-малко яде, но няма да се оправи. Защо? Защото имат своя воля. Своя воля. Махнете го това от къщата си. Казвам го, запомнете ги тия неща. Масонски символи, очистете ги. Чул го от небето. Слиза от небето човек, аз вярвам, че ангели казват. Масонските символи са прокълнати. И те носят проклятие на хората, които ги държат в домовете си. Носят проклятие на християните, които ги държат в домовете си. Масони не изцеряват. Виновни са за проливане на реки от човешка кръв. Сега тия масони може да не са виновни, а техните и сега, нали, ставаше дума за този екзар Степан. Нали, говориха за екзар Степан, че е бил такъв воодушевен от 9 септември за братство, равенство, свобода. Обаче хората му напомнили за Света неделя какво е станало и го питате това ли са, какво е станало в неделя. Около 200 души невинни хора. Какво е това? Терористичен акт. И когато ние ги подкрепяме, ние ставаме съучастници. И ви, Господи, ама те, нали, за доброто на България са избили 200 невинни хора. За доброто на България ли? Така ми казва на мен един там. Идваше в нашата църква долу дружба. Ами така, вика, човечеството върви напред. Така ли върви? През терористични актове и човечеството върви напред. И затова, нали, терористичен във Франция. Така ли ще върви човечеството? Добре, ще се молим за Здравка. Друг няма ли? Аз искам и да попитам, значи за мен се беше дало преди, че трябва да ям тиква. Това значи, че не само тогава, миналата година. Чакай, ала по-напред, че аз не чувам малко. Това значи, трябва постоянно да си купувам и да ям тиква. Така ли? Какво да едеш? Тиква се беше дало. Значи, да. Не само миналата есен, не само по-предната. А яде ли тиква? Да, ядам, по-добре съм. Ето. Браво, послуша, послуша и резултата идва. Да, и за мен за работа, и пак за по-добре съм така. Зими си, зими си чай. Но и в този случай, като го казвам, се връщам назад, значи аз повече няма да правя да казвам, че съм по-добре. Зими си също. Не могам се да кажа вече. Чай. Защото се влушавам. Чай от... Михаил.
Моля? Михаил. Михаил, да. Какъв е това Михаил? Какво моля? Има много болести. Има много болести, се моля. За Здравка, за Михаил. И за мен за работа. И за тебе за работа. И за изцеление също, да. Добре. За Стайко. И за Васил. И Васил за очите. Добре ми е да се изправим и да се молим. Господи, вярваме на думите Ти. Ако поискате нещо от Отца в Моя име, ще Ви бъде дадено. Ако двама и трима се съгласят да поискат нещо от Отца, ще им бъде дадено. И ние сме събрани тук двама и трима и повече, и Ти си посред нас и вярваме, че Ти си тук със Своя Дух и ще чуеш нашите немощни молитви и Те молиме да ги изпълниш в сила. Молиме Те, Господи, за сестра Здравка Тонева. Помилвай я, Господи, краката й се отекли. Може би има проблем с сърцето или с бъбреци или черен дроб, Ти знаеш. Където е проблема, там я докосни с Твоята проводена ръка и нека да изтече сила за изцеление върху тялото и тя да бъде освободена от тия отоци по краката й. Господи, помилвай я. Молиме Те и за Бойка и цари бъбреците й. Моля Те, промисли за постоянна работа, която тя да може да се справя с тая работа, да не бъде много тежка. Молиме Те за Божидар, Господи, и цари крака му и болките му, и цари болките му и отеши го неговата майка, замина при Тебе и ние вярваме, че тя е при Теб, защото на Тебе уповаваше. Молиме Те, Господи, за Стайко да го благословиш и да изцериш простатата, да изцериш, Господи, паметта му, силите му, здравето му да възстановиш и да промислиш и за материалните му нужди, за парно, за отопление, за всички други нужди, които може да има един човек сам като него с малка пенсия. Молиме Те за Васил да изцериш очите му и да го освободиш, Господи, от всичко това, което го притеснява и го измъчва. Смили се, Господи, за сестра Нора и дай съвършено здраве и съвършен мир. И чуй молитвата й за баба и за роднините и ние Те молиме. Ето баба й беше я поканила да отиде да я види, защото вече си отива. Но сега се е обадила, че се е възстановила и е по-добре, тя е с един бъбрек. Молиме Те, Господи, да й дадеш шанси на баба й за искрено покаяние. Амин. Молиме Те за брат Тодор. Моля Те и цари го, Господи, и цари го от диабета, съвършено и царение в нормите да бъде за харта. И цари панкреаса му и не допускай да се уврежда панкреаса и кръвоносната система. Смили се, Господи, за брат Панталей. Моля Те, благослови неговия дом и неговото семейство и води теменушка към искрено покаяние, което означава искрена промяна в живота й. Благослови сина им, Христо, и цари го сега съвършено от настинката и от бронхоплемонията, да няма никакво осложнение. Господи, смили се за сестра Станка и благослови съпруга и целият дом и род. Благослови брат Иван и сестра Мария и Тервел и дъщерите им и внуците им и прибавен ги към спасяващите се и пази ги да не се отклоняват от вярата. Моля Те за сестра Иванка и за Мариела, благослови дъщеря и мир дай в душата и промени духа й. И промени, Господи, и благослови и зетове, и двете дъщери. Молиме Те, Господи, за брат Иво и неговия дом, пази дома му, пази го, Господи, от всякакво зло.
от настинки, заболявания, пази ги от всякакви зни. Милост за Панчо и неговия дом, за съпругата, за дъщеря им. Боже, помилвай. Баща му, майка му, привлечи и към себе си. Амин. И спаси целия му дом и род. Молиме те за брат Панталей. Благодаря ти, Господи. За здраве и сили и за служение. Амин. Господи, говори му директно на сън в нощно видение. Сили му дай да ти служи. Амин. Това, към което си го призвал. Също те молим и за брат Димчо, това, което си го призвал да го употребяваш на Божията нива, защото нивите са презряли, а работници малко. Молим те за работници на нивата ти. Милост за този човек Михил, който го предложи брат Дани, с много болести, подари му спасително покаяние, освободи го наследствена обремененост. Господи, благослови сестра Ваня и дай съвършен мир и Димитър ги благослови като семейство и ние те молиме за Димитър. Ти променяш сърца и вътрешност и промени го, Господи, сега по празниците и особено по Нова година, да бъде внимателен, да бъде нежен със съпругата си. Благослови сестра Гергана и целия и дом, Неделин, майка и сестрите и зетовите и племенниците и Господи, всички да бъдат на сватбената вечеря на Агнеца Божий, целият дом и род на Димчо и целият дом и род на Гергана. Господи, благослови сестра Теменушка и ти знаеш, денем и нощем викаме към тебе за Петя, промени това момиче, Господи, промени сърцето на Петя. Да се обърне, да извика към Тебе, Ти си мощен и силен, да покажеш милост към нея. Господи, милост за брат Георги и за дъщеря му, и за сина му. Господи, помилвай ги, благослови ги, пази ги от греха, от сатана, от света. Моля Те, благослови и труда на ръцете му, да благоуспява това, което върши. Господи, благослови целият им дом и род и прибавяй ги към спасяващите се. Моля Те, Господи, за брат Валерий в Германия, той сподели с мен, че има намерение да се занимава там с Южна Германия, с земеделие. А ето аз имах такъв сън. Погледни на север, какво виждаш? Една добре обработена нива. А ако се засее, ще даде добър плод. Ето той е решил там да работи и да сее ниви и да се занимава с земеделие. Но ние те молим да го употребяваш на Божията нива, да сее Словото ти, да разнася мирните договори между германците и аз вярвам, че там ще бъде изобилен плод за вечен живот между тия трудолюбиви германци в Южна Германия. Молиме те отново и отново за всички наши роднини, близки, моля те за сестра ми и церия. Господи, тя е на дълбока възраст според Словото ти. Ана Фануилова беше дълбока старост на 84 години, а сестра ми вече е на 86. Но въпреки това укрепи здравето и силите им и церия съвършено. Опази от горещините там в Африка, близо 40 градуса. Благослови Румяна, Господи, ти извърши големо чудо в нейния живот. Ти изцери от рак, това за което професор Киров казваше, по никакъв начин не може да бъде премахнато, освен по оперативен път, ти го премахна. И Румяна една сутрин извика на майка си, бочката я няма. Слава да бъде на името ти, Господи. Моля Те да я утвърдиш и опазиш във вярата. Моля Те да подариш спасително покаяние на Михаил. Помогни на Тодор да вземе решение, да се узакони с това момиче и да не живее в грях, за да не погине душата му. Защото Твоята воля е такава, да се узаконяват мъжа и жената и тогава
брачното легло е свято. Господи, помилвай страната ни и народа ни, благослови работниците си по църквите. Господи, помилвай всички ония, които искрено те търсят от чисти, искрени сърца. Благославяй ги, изпълвай ги със сила, със здраве, със мъдрост и употребявай ги да се пръска благовестието в страната ни. Молиме те за нашите братя, за Патриков, за Тодор от Герман, за Иван и целия му дом, за сестрите в Канада, за братята в Чикаго. Господи, молиме те за Димитър Димитров, сега са го въвели там свещеник. Чикаго има 400 000 българи и мнозина искат да се кръщават, да се покайват. Ние те молиме да му дадеш сила, физическа сила, за да може да ти служи с дух и с истина. Благослови нашите сънародници по целия свят, слава да бъде името ти. Молиме те и за нашите управници. Господи, радва се сърцето ми, когато той е министър на финансите, за ви кръстен съм и вярвам в Бога и знам, че Бог ще търси сметка на всеки един от нас за живота му. Такива министри искаме, които имат страх от Бога. Такива ръководители, които не ламтят за гнусни печалби. Амин. Господи, ония, които ламтят за гнусни печалби, ти ги разкривай, изобличавай и ги отстранявай от управлението на България. За да дойдат освежителни времена, Господи, както за бизнеса, както за селените, както за работниците, така и за пенсионерите. Смили се за нас, помилвай ни и като благослови целият този народ, смили се и за мене грешника, Господи, ми дай съвършено здраве, за да мога да стоя на вода, както до сега си ме държал, Господи, без да се уморявам. Слава да бъде на името ти, благодарим ти. Благослови ни, помилвай ни, изпълвай ни със силата си, Душе Святи. Посещавай ни и нощно време и говори на сън в нощно видение. Молиме те за дарбите на Духа Господи. Тук на това място издигай пророци, издигай и изобличавай греха. Насърчавай народа си. Господи, слава да бъде на името ти. Помогни ни да живеем в мир и радост. Поклон на святото ти име, свята Тройце, един Бог в три лица. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде Царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме наши длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни и с църквата на Господ Исус Христос в целия свят, от сега и до века. Амин. Панчо, ако има някакво откровение, казвам, може да седнете за малко. Имаше няколко видения. В Пантелей. Значи го виждам облечен, както го бях видял преди време, с ямурлук, с гугла,
и с гелия в ръка, като овчар. Ще трябва да ставаш, Панчо. Аз изпомням на времето, като ме гонеха, пастирите ме беха подгонили и аз влезнах в една пещера. Сарувам, влизам една пещера, излизам от пещерата. И там на една поляна седи един такъв овчар, нали, с гугла си мурлук и ми даде тоягата и вика, стой тук при овцете и почне да пасеш тия овце. Обаче тия дето ме гонеха, разбирах, че бех от държавна сигурност, някакви двама мъже и каза, кой си ти бе? Викам, аз съм пастир тук на овце. Къв пастир си? Сега ще видим дали си пастир на овцете. Я иди там на оня хълм да видим овцете, ще дойдат ли при теб. И аз си мисля, отивна там, викам, ние една овца не ме познава, няма да дойдат при мене. Обаче като отида горе на хълма, всички овци, айде, победи и дойдоха на хълм. Ей, верно, че си бил пастир на овце. Така че, така съм овък сън и го казах на нея, абе, трябва да пропадаме, трябва да пасеш това на овце. Абе, как ще паса, аз съм негоден. Абе, годен, негоден, Бог ти избира, ето, гугла, тоягата. Два пъти ми се дава вече. Горно ти е. Ама Бог такива иска, дето ги е страх. А не да търчат да се качват, бутат се да се качват на вон, рани, жено ряда, извинявате, сестрите. Ама какво търси там? Тя да пропада. Такъв като теб, сега Бог те е оценил, има нещо от теб, което той си знае. Аз не знам. Защо тебе? Не знам. Има много по-словоохотливи, много по-наперени, много не знам какви има, когато теб не ги иска. Той иска такива, които се смиряват. Казвай, Панчо, да. За Гергана виждам няколко момичета, облечени в носии, национални носии, играят хоро. Еми не знам, ако има сватба около вас. Еми може би... За Михаил и за Тодор. Виждам един стар джип. За Михаил и за Тодор, твоите роднини. Един стар джип виждам и поне на джиповете са им големи колелата. Отстрани има бяла лента на предна и задна гума, се вижда. Просто много силно наситена бяла боя. Да. Като пръстени, да. На това на манифестация. Това виждам един джип. Стар модел джип. Има разправи там, сигурно има. Тя сестра ми, като ви казвам това, излез от нас и това. Понякога, чакай Панчо, понякога сестрите сте досадни да говорите на някой, искате непременно да повярвате, не го накарате да бъде, няма да става. Казва сме от пет думи, Господ взима тия думи, почва да чавърка от сърцето. А тя, аз знам сега какво прави там. Мишо, трябва да повярваш, Мишо, това и той ще бъде, абе стига си ми върболила и ще се скара. Не става така, не може. Аз случвало се и аз да го правя и не е имало ефект. Ама не може ефект. Абе повярвай, бе, виж колко е хубаво, ама това, ама те се закоравяват. Полека да се заинтересува. Но въпреки това, този човек след време ходи по църквите, след това вече изчезна. Даже един мой близък ми вика, ей ти вика го доведе тоя. А той беше върл комунист. И баща му, и родата му, и въобще. Но... Бог знае. Ай Боже, Господ знае. И последното е за тебе, виждаме един малък кръст, дървен, с къси рамена. Ти понеже беше споменал, че кръстът ти е много лек, за, сигурно заради това. И ми се дава пак тази мисъл, че ще си преминеш в дълбока старост, сит на дни. Това ми се дава много. Както Господ нареди. Ами, в събота ще имаме Господна. Подгответе се да бъдеме, помирете се, кой с кого се е карал, да има мир. По-добре казва апостол Павел, вместо да се прибирате и да се налагате, останете си вие, ощетени. Вие да сте.
А когато ти останеш ощетен, тогава Господ знае какво да направи. Сега Панчо малко, мога да го превъзнеса малко тук сега, но искам нещо да ви кажа, да не се възгордеш. Когато бях отровен, 76-та година, и се пръснаха всички приятели, имах много приятели, на Батю Киро, на Зъпчето, на доктор Лонко, на Конгрешани, Баптистската църква, имах много приятели християни. Никой не дойде да ми види, а Панчо дойде. Той е забрав. И му казвам, Панчо, би ли ме придружил с влака, защото аз не можех да ходя и се задушавах. Аз се задушавах и не мога да дишам. И после ми обясниха, че от отровата парализира дихателния нерв. И така човека не умира от отровата, а умира от задушаване, когато бъде отровен. И той ми казва, отидахме да мотонец с някакъв рейс и оттам да вземе влак. Ама там пак и въздуха е такъв и аз съм ужас, умирам. И той вика, само издишвай. Издишвай. Като издишваш, после гръдния кожа се напълни. И аз го слушам. С мисълта си отидахме на Камарци и преспа там една нощ и ми каза, че през нощта нещо е лазило по лицето. Да. Помниш? Да. А то беше пълно там с мишки и с плъкове ми към гледе добре, че не те е ухапал някой. Аз помислих за пиле. А? Помислих за пиле. Помислих за пиле. Е така някак истина, да. Така и сега, Панчо много лоша, ама Господ ще му каже, волен бех и ти ме придружи додолу към аз. Кога Господи съм те видял? Когато го направи на Петър Велев на мене Господи. И като отидах после по църквите, баптистските църкви, къде сте ме приятели, волен бех, вие шо не дойдете ме? Абе послаха тук един клуб, че ти си станал, вика приятели, затова Бог те е поразил. Е, ви приятели сте ми? Бог ме е поразил. Питам ги, другите същата история. А те умишлено са постали по църквите. Това е случай, аз съм станал предател, защото се събирахме, аз и старай да ги събера от баптисти, конгрешани и такива, да ходиме на Витоша. И пастирите ме викаха там по канцеларията. Когато отидете на Витоша, ще ми казваш предварително, не може сами да ходите на Витоша. И естествено са послали тия стихове, но той е слух, но той сигурно не е стигнал до Панчо. Па и да е стигнал, няма да му пърне внимание. Така че, Бог да ви благослови, погледнете сега дали няма някой болен, който ние трябва да го посетиме, да му помогнем, да го насърчиме. От нашите брати и сестри, някои, които са в отеснение, които са болни, да им помогнем. И тогава Господ ще ни каже, болен бе и ми посетихте в лес, радостта на Господа. Добре, до събота.